Всичко започна с едно сърцебиене и една напрегнатост, като на сцена. Станах необичайно раздразнителна към всичко. Особено когато идваха топлите вълни. Запознахме се с Мария на морето. Да, Бургас, много красива. Мария имаше прекрасен сън, докато не почне едно трудно заспиване. Как се чувствах ли? Като разкордирано пиано. Да, в час топли студени вълни отварям, затварям прозореца, децата настинаха. Един ден ми казва, връщам се в България. Тук не съм оценена. Шок, не разбира. При 9 от 10 жени менопаузата се проявява с необичайни физически и емоционални състояния. Най-безопасното и същевременно ефективно решение е приема на фитоестрогени, природни продукти без странични ефекти, които наподобяват женските полови хормони. Фамилия Феминорм е с обогатено съдържание и е качествено развитие на фитоестрогените продукти при менопауза. Когато почна да се обажда и гърбът, ми препоръчаха Феминорм Остео. Имаше благоприятен ефект още след първия месец. Не знам докъде щях да стигна с тези вълни, ако не беше Феминорм Дуо. И сега продължавам да го взимам. Когато се върнахме в България, приятелките й казаха за Феминорм лека нощ. Това много добре. Феминорм Дуо е комбинация от два мощни фитоестрогена с благоприятен ефект върху хормоналния баланс на жената, особено подходящ при нервно-вегетативни прояви. При Феминорм Остео към двата фитоестрогена е добавен витамин D. Феминорм Остео поддържа нормалното състояние на костите и функцията на мускулите, както и нормалното усвояване на калций и фосфор. При Феминорм лека нощ към фитоестрогените е добавен мелатонин. Комбинацията е много ефективна при трудно заспиване и тревожност. Премини през менопаузата с увереност. Поръчай продуктите от фамилията Феминорм по телефона или онлайн на momo.bg. При поръчка на 4 опаковки получаваш 5 безплатно и безплатна доставка. Женствена и желана с